Мире, Вики, добро утро. Казвам добро утро и на господин Енчо Андонов, който, уверявам ви, е легален играч в този бизнес с пътната помощ. Казвам легален, защото си направих труда вчера да проверя с него изрично съгласие, разбира се, всичките му документи, които удостоверяват, че, пак повтарям, е легален играч в този бизнес. Но има ли много играчи от сивата страна на вашия бизнес? Здравейте, първо на вас и на вашите зрители. Средно около 80% всички хора, които се занимават с пътна помощ, са в сивия сектор. Така. Може ли да го повторите? 80% от хората, които се занимават с пътна помощ и репатриране на автомобили и превоз на автомобили, са в сивия сектор. Много интересно звучи. Надявам се да го чуват тези, които трябва да го чуят. Въпросният обаче, господин, извозил колата, тежко пострадалата кола. Не искам да припомням повече за този случай, ужасен е. Поред вас и вие като човек, който сте от бранша, той е легален играч ли е във вашия бизнес? Ами вчера си... Защо тази цена? Нека да обясним. Дали е нормална подобна цена в подобни случаи? Добре, значи вчера си направих труда да влезна в регистъра на фирмите, които са за пътна помощ, и той фигурира там. Следователно, той има правото да извършва тази дейност, защото има издадено удостоверение от автомобилна администрация за извършване на пътна помощ. Трето и четвърто е калкулацията на цената. Точно така. За мен, ако трябва да бъда честен, цената е завишена, но много са факторите, които определят самата цена. Не се знае дали той е изминал, да кажем, 100 км, за да стигне до този автомобил. Разбирам, калкулацията може да бъде направена на базата на много фактори. Да. 80% казвате от играчите в този бизнес гравитират около сивия сектор. И тук сме, защото държите в ръцете си огромен набор от документи. Мира, Вики, уважаеми зрители, господин Андонов държи това тесте документи. Вие, след като знаете, подавате ли сигнали? Подавал ли сте сигнали? Подавал съм сигнали, аз заради това ви потърсих, защото бях провокиран от изказването на госпожа Филипова, която е тази госпожа Филипова? Председател на Комисия за защита на потребителите. Бях провокиран от нейното изказване, тъй като тя каза, че започва масови проверки на всички фирми, които се занимават с репатриране. Към момента не е подаден сигнал за този случай с моя колега, но и отделно от това на техния сайт пише, че не са подавани сигнали във връзка с цени в Комисия за защита на потребителите по отношение на репатриране и пътни помощи при нея. Това, което ще покажете към обектива на камерата на многоуважаемия доцент доктор Тасти Асенов, оператор с Нова телевизия, какво е това? Това, което показваме, това е моят сигнал, който е до Главна дирекция национална полиция, изпълнителният директор на автомобилна администрация, съответно НАП, Комисия за защита на конкуренцията и Комисия за защита на потребителите. Оттам обаче са категорични, че никой не е подавал сигнали за подобно нарушение. Само, че този сигнал е подаден на 3.1.2025 година през системата за сигурно електронно връчване. И ето го. Продуцент, само да ви кажа, господин Андонов, продуцент на днешния ефир е Деница Нейчева. Тя има един въпрос към вас. Може ли да уточним накратко в резюме? Да. Какво съдържа вашия сигнал до... Моят сигнал съдържа следното нещо, че уведомявам всички тези институции, че чрез социалните мрежи и сайтове, които са за обяви, има обяви на хора, които извършват нерегламентиран превоз на моторни превозни средства, които са спрени от движение, да кажем, не могат да се движат сами или са в движение. Следователно ги уведомявам, че заради това нещо се взимат пари и аз искам съответните институции да направят проверка на всички тези обяви и сайтове, въобще като цялото интернет пространство, сайтовете за пътна помощ. Сега Комисията за защита на потребителите започва проверки. Ами, много ми е чудно на какво основание те започват проверка. Първото, което е, защото аз имам официален техен отговор, че когато съм подал моя сигнал... До тях ли? Да, до тях. До многоуважаемата Комисия за защита на потребителите, да. Точно така, ето го. Със логото на Комисия за защита на потребителите. Те казват, че тъй като аз съм подал сигнала и до автомобилна администрация и следователно щом въпросът е отнесен до компетентния орган,
те отказват да извършват проверка по случая, по моя сигнал. По вашите сигнали за играчи в сивия сектор. Точно така. Отказват категорично. Точно така. Следователно, това е на 10.1.2025 година. Така, а сега? След което аз пиша отговор отново до председателя на Комисията за защита на потребителя Мария Филипова и с копия до Дамян Войновски, тогавашния директор на автомобилна администрация, описвайки в 4 страници абсолютно целия случай с това, че в България потребителите, нуждаещи се с услуги за пътна помощ, използват търсачката Google. Което няма лошо някой да използва. Точно така, но те попадат на тези нелоялни обяви в всички сайтове за обяви, които са в сайтове, които няма информация за фирмата, няма информация фирма, цена, абсолютно нищо, няма никаква информация. И следователно, предполагам, че Госпожо Нечева, само да обясня, извинете, господин Андонов. Господин Андонов изрично обясни, че калкулацията на услугата, репатриране и пътна помощ, много зависи от изминатото първо разстояние, което обикновено се определя в размер на около 1,50 на километър. След което обаче, аз като говорител и на господин Андонов да обясня, когато автомобила на пътна помощ е пристигнал на място, следва допълнително уточняване. Нека да обясним какво. Значи, ако автомобила е претърпял ПТП, според зависи от това какво е ПТП-то, дали е в дере, дали е на пътя, дали е обърнат на тавана, от това се определя цената. Да, вие колко, простете, знам, че малко условно е съдържанието на въпроса ми, под условие е, вие колко бихте искал за това? След като знаете приблизително къде е станало ПТП-то, средно между 200 и 400 лева. Бихте искал? Да, точно така. Сложно Нечева между 200 и 400 лева, господин Андонов би поискал, да кажем, 300 лева. Съжалявам, бакалски го уравнявам. Да. Но пак казвам, много относително. Къде трябва да се закара колата? Защото ако аз съм казал 1,50 на километър в посока, трябва да отида да взема тази кола от магистрала Тракия, Но много важно е, когато се обаждаме на телефон, зад който стои предложение за подобна услуга, да се пита за цени. Колко е на километър, има ли такса за закачване, такса сваляне, такса превоз, други такси, допълнителни такси. Добре, предстоят проверки на комисията. Страхувате ли се? Не се страхувам. Аз искам да попитам следното нещо. Кого? Госпожа Филипова. Официално да излезне и да каже на какво основание тя ще прави проверка на абсолютно всички фирми, които се занимават с репатриране, при положение, че тя казва няма сигнал. Въпросът е, че ето аз ги показвам сигналите, тя ми отказва на мене и искам да получа отговор. Защо тя ми е отказала на сигналите? Това е първото, което е. Второто, което е на какво правно основание тя ще излиза да прави проверка на всички фирми, които са за пътна помощ и репатриране на автомобили. При положение, че тя самата го е написала, че тези задължения не са нейни. Господин Андонов, благодаря ви. Само, госпожо Нечева, ви моля, наистина за великодушието ви да ни дадете още 10 секунди. Там е мястото, където влизат за регистрация, нали? Да, точно. От ранно утро, уважаеми господин министър на вътрешните работи, откакто дойдохме тук, зацари образцов ред и дисциплина. Всеки момент очаквам и представители на комуналния батальон да дойдат и да преметат. Иначе цареше хаос, но изведнъж всичко тихо и кротко започна да се случва. Съжалявам за това отклонение, но господин министър на вътрешните работи в наше лице има право да получава информация от място. И само ако нещо мога да кажа. Много кратко, че наистина госпожа Нечева ще ни... Към всичките потребители, които търсят услугата за пътна помощ. Когато аварирате, не се доверявайте на полицаите. Защо? Защото те съответно работят със собствени пътни помощи или си викат техни приятели и имат комисионни. Така че се обръщам и към вътрешна сигурност да могат да направят проверка на абсолютно всички полицаи, които са на терен, за да може да се установи кой е лицето, което полицаите са дали във въпросния случай. Сега от всичко казано от тук, не знам колко стана ясно, но стана ясно, че следва продължение, тъй като от прес-центъра на Министерството на вътрешните работи сега ще загреят телефоните. Но господин Андонов, ще има продължение след това, което казахте. Ще застанете след лицето си отново пред камерата. Да, уточняваме. Благодарим ти.